водата, която идва от изворите, дали е по-чиста от водата, която я пиеме от бутилките, които купуваме от магазина. Ето тази вода, например, с тази чашка, метална, завързана на верига, от която са пили сигурно много хора. Дали е по-отровна или, как да кажем, по-вредна от водата, която е в бутилките? На мен ме е вкусна. Сега ще спина дори още на чашка вода. Когато бяхме малки, се спомням, пихме от такива чешми направо така с ръката. Без да си ги миеме с веро, с сапун. И пораснахме. Ето. Големи мъже. Сега ще видим какво ще стане с хората, които пият минерална вода от бутилки. Дали ще доживеят толкова години и те. Всичко хубаво.